Хиляди деца отново в клас. Какво се променя в учебните програми и изпитите тази година? И отново ад на пътя. Автобус пламна в движение и изгоря напълно. Росен Желязков. Новата номинация на правителството за министър на транспорта. Благодаря. Довиждане. Хубав ден. Уволнение след разследване на Нова. Проверяват училищен директор за злоупотреби чрез фиктивни лагери. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте, това са новините на Нова в понеделник. 15 септември, началото на новата учебна година. Така е, стотици хиляди ученици и учители се завърнаха в клас днес. 60 хиляди първокласници прекрачиха училищният праг за първи път. Нови дигитални учебници, нови учебни програми, изпити по нови правила. Така започва новата учебна година. Това е бъдещето на България и е в моята класна стая. А дали има стъпни клас? Още за първи учебен ден в цяла България. След малко сега към останалите новини от днешния ден. Управляващите избраха нов кандидат за министър на транспорта. За поста ще бъде предложен бившият главен секретар на Министерския съвет Росен Желязков. Предишният номиниран Александър Манолев се отказа. Кога ще бъдат гласувани министерските рукади? Лора Инджова работи по темата. Лора, слушаме те. Добър вечер. Много новини след днешния коалиционен съвет. Първата е, че Росен Желязков е новата номинация за транспортен министър. Както и вие казахте, стигна се до него, след като Александър Манолев се отказа от поста. Междувременно обаче напрежението между Министерския съвет и президентството изглежда се задълбочава. Всичко това след днешната среща на коалиционните партньори. След нея Цветан Цветанов и Волен Сидеров отправиха покана към президента Румен Радев за среща, на която да обсъдят освобождаването на главния секретар на МВР. Помням ви само, че причината е липсата на указ от президента за освобождаването на Младен Маринов, който спъна гласуването в парламента през миналата седмица на трите министерски оставки и на новите номинации за министри. Малко по-късно обаче през днешния ден, президентът Румен Радев от Букурещ отказа такава среща. Защо и кой е Росен Желязков? Отговорите сега. След коалиционния съвет, името на новия транспортен министър вече е ясно. Росен Желязков, технократ, той е много добре запознат с информационните технологии. Росен Желязков е познат още от първия кабинет на Бойко Борисов като главен секретар на Министерския съвет. В началото на настоящия мандат на ГЕРБ Желязков отговаряше за електронното управление, а в момента ръководи комисията за регулиране на съобщенията. Единственият обвинен за аферата Костинброд от изборите през 2013 за това, че не е упражнил контрол върху отпечатването на бюлетините за вота. През 2015 обаче оправдан. Мога да кажа, че той като администратор е дял камък. А след коалиционния съвет управляващите поканиха президента Радев на среща заради все още неподписания указ на държавния глава за освобождаването на Младен Маринов от поста главен секретар на МВР. Да се изяснят абсолютно всички обстоятелства, кое точно не е съгласувано, за да няма съмнение у президента, че нещо се върши през неговата глава. Съгласувателната процедура е задължителна при назначаването, но когато има волеизявление от самият главен секретар за освобождаването от тази длъжност, сами разбирате, че сме в съвсем друга хипотеза. А малко по-късно държавният глава отговори. Разбрах, че съм поканен на среща, на която няма как да отида, разбира се. Особено когато лидерите се разминават с институционалният тон. За Радев темата била изчерпана, а отговорността на премиера. Аз имам ангажмент единствено към неговото освобождаване от позицията главен секретар на МВР. След всички проблеми и провали в Министерството на вътрешните работи, премиерът преценява дали това е най-удачният избор за министър. Негово е решението, негово е отговорността. Вицепремиерът Каракачанов обаче смята, че по-добра номинация от тази на Маринов няма. Кажете ми, кой друг министър може да се сетите за последните 28 години, който е почнал от редови полицаи и се издигнал до комисар в полицията.
И сега смисъл такъв и е станал министър след това. Управляващите очакват в четвъртък депутатите да могат да гласуват трите министерски оставки и номинациите за нови министри. Дали обаче очакванията на управляващите ще останат попарени, така както се случи през изминалата седмица, поради липсата на указ от страна на президента за освобождаването на Младен Маринов от поста главен секретар на МВР, остава да видим. Информира Лорен Джова, благодарим за това. Втори ден протест. Обявен като протест на българите в чужбина. Иска оставката на правителството. А пред съдебната палата в София протест в подкрепа на арестуваните миналата седмица двама разследващи журналисти. Подробностите сега от нашите репортери, но първо към Методи Владимиров и протеста срещу властта. Здравей, Методи! Здравейте! Преди минути официално беше обявен край на днешния протест и насрочен нов утре отново за 12 часа. Днес недоволството протече под една нова форма. Шествие от Народното събрание до сградата на Министерския съвет. Привидно рано тази сутрин протестиращите оставиха провокациите в миналото и обявиха, че случките, които се разиграха вчера с медиите, са били случайност. Преди минути обаче отново да решиха да демонстрират своето доста враждебно отношение към телевизионните оператори и обявиха, че отказват да говорят с телевизионните екипи. Към този момент недоволството изглежда по този начин. Хората, които са тук, настояват за промяна на политическата система, продължават да се отличават и някои от традиционните протестиращи лица, които се различават от протеста, който, знаете, беше обявен като протест на българите в чужбина. Но днешния ден обобщаваме следващия репортаж. Протестът в столицата продължи. Този път заснет обилно от самите недоволни, за да имали доказателство за истината. Исканията остават същите от тегляне на всички партии, референдум и граждански кабинет. Да, оставката на правителството на ГЕРБ, ние не визираме само ГЕРБ. Някой да ни разбере, че имаме нещо лично към ГЕРБ. Еми, БСП няма, даже са по-зле от ГЕРБ. ДПС е още по-зле от ГЕРБ. Патриотите и всички останали, значи всичките са във властта. Искаме чувство за справедливост, разбирате ли? Въпросите също остават. Освен Йоло Денев, към недоволството продължават да се присъединяват познати лица. От февруарските протести, от недоволството срещу чумата, от протестите срещу строителството на Пирин и от демонстрациите срещу цената на тока и парното. Организаторите обаче са категорични, че основната част от протеста са завърнали се от чужбина българи. Всичко мина през Фейсбук групата, в която участват хора, които са в чужбина. Тази хората обаче тук, които са, не са от чужбина. Да, има, ние не можем да спреме никой, нали обвиняват, че господин Йоло Денев и как беше, че тук, как да спреме, това е конституционно право. Освен нови лица, имаше и нови възгледи. Днес протестиращите не бяха срещу медиите. Вчерашните прояви срещу операторите били, цитирам, поучителни. Така че благодарим ви. Няма да ви борим днеска. Това беше малко така поучителна постъпка, нали, където да ви накарат да бите повече на тази. Утре е насрочена нова демонстрация. Всеки ден ще е така до победата! Изключително засилено е полицейското присъствие тук пред сградата на Министерския съвет. Само колите на жандармерията са над 10, които охраняват протеста. Виждате и органите на реда, които са направили плътен кордон между протестиращите и сградата на властта. Продължаваме да следим как ще се развие тази вечер, въпреки официално обявения край на протеста. Информация на Методи Владимиров. Благодарим ти. И протест в защита на българския и румънския журналист, които бяха задържани от полицията миналата седмица. Велина Сашева е пред съдебната палата. Какво се случва там? Велина. Добър вечер. Няколко стотин души са на протест в защита на свободата на словото пред съдебната палата. Те подкрепят следващия колега от сайта Биво Димитър Стоянов и румънския журналист Атила Биру, които бяха арестувани в четвъртък вечерта в опит да заснемат изгарянето на доказателства за, според тях, злоупотреби с еврофондове на строителни фирми, които засягат и висшите държави на висшите етажи на властта. Обществената реакция на този арест се в крайна сметка това е посегателство и срещу правото на обществото да бъде информирано за всичко това, което се случва. Така че скандално е и трябва всички да бъдем едини и да отстояваме правата си. Ако гражданите не бъдат активни и не кажат стига и така повече не може, очевидно сегашните управляващи и сегашните власти имащи могат да си изкарат така пълен мандат. Пред мен е важно да се каже, че да се покаже като едно гражданско общество, да се покаже, че нали, като
знак на солидарност. Гледната точка на полицията. Те няколко пъти обясниха, че ареста не бил незаконен, а било недоразумение. От тяхна страна нямало нарушение, затова нямало нужда и от извинение към никого, а само от разяснение. Чуваме го от шефа на ГДБОП. Когато едно лице бъде доведено в помещение на Министерство на вътрешните работи, полицая е длъжен да попълни такава заповед. Изпълнили са закона, колегите са попълнили такава заповед. Може би има забавяне в 1-2 часа. Не са държани с белезници, пак обяснявам. Задържани са с белезници от патрула, понеже не познава хората. В момента, в който идват служители на ГДБОП и са представили картите си, вече журналистическите, те са освободени. В смисъл, свалени са им белезниците и са помолени да дойдат в районното управление. Това е. Нищо друго не е правено. През цялото време ние сме водени към тези доказателства от биво. Някой се опитва да гледаме един филм с измислен сценарий. От днес с казуса биво се зае и Държавната агенция за национална сигурност. По сигнал и на Софийската градска прокуратура, и на вицепремиера Томислав Дончев. В петък той също сигнализирал до главния прокурор, че с еврофондовете имало съмнения за измами. И двата сигнала обвинителите ще да разгледат заедно и да проверяват всички обществени поръчки, фирми и висши държавни лица, които са описани от сайта биво. Малина Сашева, протеста пред съдебната палата. Уволнения след разследване на Нова, учители от спортното училище в Плевен твърдят, че директорът им източва държавни пари от години чрез фиктивни спортни лагери и обучения. След много сигнали спортното министерство е открило куп нередности, а срещу директора вече има и разследване. Вероника Димитрова разказва. Ако обичате, говорих с адвокат. Не желая да бъда интервю. Благодаря. Довиждане. Хубав ден. Това е Пламен Георгиев, директор на спортното училище Георги Бенковски в Плевен. Учители и ученици твърдят, че източил хиляди левове от държавния бюджет чрез фиктивни лагери, обучения и фиктивни ремонти на покрива на училището. Той искаше да подписваме фалшиви документи и да лъжесвидетелстваме. До сега на нито един лагер не съм бил. Асен Митев е ученик в 12-ти клас на спортното училище в Плевен. По документи той са учениците му от двете футболни паралелки са ходили на тренировачен лагер в Горна Оряховица за две поредни години. Отново по документи лагерите са продължили по 10 дни. На лагер на Горна Оряховица. Кога е било, не знам. Въобще не сме ходили там. Водихме подготовка в Плевен. Бях там двата пъти, когато не сме ходили Горна Оряховица. То това си е измама. Подали са сигнал в прокуратурата. Сигнал е подал и треньорът по футбол Милко Гаврилов, който според списъка, изготвен от директора, е водил футболистите на двата лагера. Когато този уж лагер се е провеждал заедно с тези деца, аз съм бил на лагер в град Плевен, в по-малко от 5000 лева този лагер не може да струва. Вместо с автобус в отчета пишело, че цял клас футболисти пътували до Горна Оряховица с лек автомобил, личният на директора, който на всичкото отгоре се оказа обракуван, обясняват от спортното министерство. Писано е в командироващите, че той харчи повече, отколкото са нормите. Директорът на училището Пламен Георгиев отказва да отговори колко пари е взел за спортните лагери. Опитва да изтръгне микрофона ни с сила. За кратко се заключва и в директорския кабинет. Ако обичате, излезте от училището. Оказва се, че от спортното министерство също не знаят колко точно пари са похарчени за спортните лагери. Директорът така и не представил фактури за всичко. Установихме също, че и хора, които трябва да наблюдават тези лагери, отидат да направят проверка. По длъжност и характеристика не могат да отидат да го направят това нещо. Освен чрез фиктивни спортни лагери, Пламен Георгиев източвал пари и от фиктивни обучения. Твърдят още учителите. Той ни даде вече готови документи, че ние сме били на това обучение. Аз съм го попитал в неговия кабинет, добре, къде са парите, кой ги взима, той каза аз. Заради многото нарушения от спортното министерство решиха да уволнят директора на училището. За нас това е недопустимо поведение на един директор и той беше дисциплинарно уволнен. За новините на Нова, Вероника Димитрова. Връщаме се към първата ни тема – новата учебна година. Хиляди ученици се завърнаха в училищата в очакване на първия звънец. Репортерите на Нова проследиха празничната сутрин. Обобщението сега от Ивомира Пехливанова. Здравей, Ивомира!
Здравейте! 680 000 ученици прекрачиха училищния праг в над 2300 училища в страната. За първи път в класната стая влязоха и 60 000 първокласници, с 3 000 по-малко, отколкото през миналата година. Първият учебен ден премина при засилени мерки за сигурност. Полицейски патрул имаше във всеки училищен двор, а цивилни полицаи охраняваха около училищата и около пешеходните пътеки. През лятото летни ремонти започнаха над 1000 училища. В над 50 от тях ремонтните дейности ще продължат и през учебно време. Аз ще взимам за първи клас. После втори, трети, четвърти, пети, шести, седми, осми, девети, десет. Това е бъдещето на България и е в моята класна стая. А дали имаш стъпни клас? Отдала съм около 50 години от живота си на професията учител. Първи учебен ден, толкова дълги години, все е празник за мен. И винаги на този ден, казва Юлия, очите са пълни със сълзи. Моето призвание, това съм го разбрала още преди да избера професията. Харесвали са ми моите учители и съм решила да ги последвам. А бившите ученици вече са последвали нея. Първият учебен ден, но вече като учители отпразнуваха Лалка и Виктория. Не искам да бягам от България, за да стане промяната, ние трябва да сме част от нея. За промяна се обявиха и родители от Русе. Единодушно нарушиха традицията. Букети днес липсваха от празника. Спестените от тях пари ще отидат за изграждане на плувен комплекс за рехабилитация на деца с увреждания. Това е единствения начин да се помогне на нашите деца. От посветното ведомство обещаха на учениците по-леки раници. Средното тегло на раница е 7 кг. За сега обаче 2-40% от децата имат свои шкафчета в училище. До края на годината можем да финансираме всички училища, за всички ученици от 1 до 7 клас да имат такива шкафчета. Ще бъдат инвестирани допълнителни 6 милиона лева. До тогава на учителите е препоръчено да не изискват от учениците допълнителни помагала и пособия. В десетки училища липсата на шкафчета няма да е единствения проблем. Okay. Не съм свикнал да виждам такива неща, а съм свикнал да виждам просто чист двор. Ремонтът в столичното 23-то училище започва в последните дни на август. При разкопаване на двора се оказва, че няма подложка под асфалта. Нека погледнем пък по-широко скроено, да видят децата и багера, може да не са виждали. Да се пожелаваме, че в най-кратки срокове това ще бъде отстранено, защото просто е редно. Първото учебна година да не почва по този начин. Неприключили ремонти има и в други училища в страната, като Кърджали, Ихтиман и Русе. Учители се търсиха непосредствено преди новата учебна година, 650 само в столицата. Всички места обаче вече са заети и успокоиха от просветното ведомство, така че няма да има ученици без преподаватели. Ивомира Петливанова с картината на първия учебен ден. Благодарим ти. А сега да видим какво ново през новата учебна година. Нови учебни програми за учениците от 3, 7 и 9 клас. Нов предмет се въвежда за децата в трети клас, а той се казва компютърно моделиране. Акцентът тук ще е върху работата с дигитални устройства, както и рисковете в интернет. Седмокласниците, те ще полагат изпит върху разширен материал. По български език ще се оценяват знанията им от 5 до 7 клас, а по литература изпитът ще включва произведения от програмата само за 7 клас. При изпита по математика няма да има промяна тази година. За седмокласниците учебната година ще приключва в края на юни. Изпитите за прием в гимназия ще са през втората половина, също на месец юни, а класиранията за гимназиите ще са през юли. За първи път тази година учениците от 1 до 7 клас ще могат да ползват учебниците си и в електронен вид, чрез напълно безплатни линкове от сайта на Министерството на образованието. В Пловдив с протестно шествие започна учебната година. В едно от училищата третокласниците и техните преподаватели излязоха на пътя и в продължение на половин час демонстративно пресичаха пешеходните пътеки по натоварения булевард пред учебното заведение. Инициативата им има за цел да привлече вниманието на шофьорите. Пътните инциденти с деца там са зачестили. А само за една година по пътищата на страната загива цял клас деца. Затова Министерството на образованието разпореди първият урок тази година в часа на класния ръководител да бъде пътната безопасност. И днешният ден е поредният тежък ден на пътя. Редица инциденти взеха и жертви. Автобус се запали и изгоря на автомагистрала Люлин. За щастие там няма пострадали. В автобуса от София за Благоевград пътували 9 души. Изведени са невредими от превозното средство заедно с багажа им. Все още не е ясно каква е причината за пожара, твърди управителят на фирмата, собственик на автобуса.
Никой не може да каже как е възникал. Пожар как възниква? Ако е в гората, всеки твърди, че е хвърлен фас. Не мога да се каже нищо. И нови автобуси се падат, и по-стари автобуси се падат. Всичко става инцидентно. Сравнително не от най-новите, но здрав. Във Враца 2-годишно дете и бременна жена загинаха при катастрофа през нощта. Инцидентът станал на пътя между град Бяла Слатина и село Попица. А зад волана бил 35-годишен неправоспособен водач, който губи управление и се удря в дърво. Не знам как ще го преживеем. Първо се караха тук, струши телефона, струши картата, взима и личната карта. Ще си ходим, вика, да си прекараме една вече за последно, че е мога да се не видим. Превишена скорост и грешна маневра костваха живота и на 24-годишен моторист в София. Моторът се ударил в буклукчийски камион. Блъсна се в мен, видях, че се движат с голяма скорост, движейки се в средна лента. Тръгнах да правя маневра в лява. В момента видях на огледалото, че се движи с голяма скорост. И при връщането и усетих удара отзад и това. И си отиде момчето. Шофьорът без книжка, който блъсна балетиста от операта във Варна, е бил другиран. Кокаин и канабис са открити в кръвта на 25-годишния Петър Здравков. След катастрофата шофьорът избягал, защото се оплашил. Здравков остава в ареста. Разбиха мащабна схема за трафик на кокаин от Доминиканската република към България. Разследващите хванали български канал, през който били изпращани така наречените мулета към Доминиканската република. Мулетата е трябвало да поглъщат между 80 и 100 капсули с кокаин, които да пренасят обратно в България. А така всеки един успявал да внесе по около килограм кокаин тук. Наркотикът е бил предназначен основно за нашия пазар, като се е разпространявал в София, Пловдив, Варна, Бургас, Стара Загора и Габрово. Задържаните са 4, един от тях е така нареченото муле. На 15-ти едно от лицата, което очаквахме да пристигне погълнало такъв наркотик, съответно е било установено в Португалия, в Лисабон, тъй като му било приушало. По информацията, която имаме в момента, също е било погълнало 99 капсули, близо килограм и половина кокаин. На тези лица са плащани суми от порядъка между 3 и 5 хиляди лева за извършените услуги. МВР издирва Евлоги и Георги Станоеви, известни като бирмите. Имената им нашумяха след акция от преди няколко дни, при която бяха проверени няколко софийски заведения. Разследването срещу бирмите е за организирана престъпна група, която се е занимавала с незаконно производство на цигари. За сега и двамата не са открити. А опитите за нелегално преминаване на границата ни са се увеличили. За последния месец е предотвратено влизането на повече от 220 мигранти. Това съобщи военният министър, който провери как се охранява нашата граница. Каква е ситуацията в района на Малко Търново сега и през последните седмици? Информация на Десислава Георгиева. Само за последните 40 дни тези момчета зад мен са успели да заловят 232 мигранти, пробвали да влязат в страната ни нелегално. Те са от 68-ма бригада специални сили. Как пазят границата ни, разказваме с Милен Цънков. Специалните сили на българската армия правят показно как се тръгва на 24-часово дежурство. Екипите им трябва да покрият 130-километрова зона на границата с Турция. Разпределят се в 6 различни секретни поста в цялата планина. Тъй като са под прикритие, нямат имена и носят маски на лицата. Като видиш просто самата бригада и самите хора, които работят в нея, на всеки му се прииска да работи в нея. Просто ние сме като много голямо семейство. Най-големият адреналин е при задържането. Защото никога не се знае мигрантите дали са въоръжени, дали не са. Случвало ли сте да ви извадят оръжие? Не, не. Имат, но имат си ножове, имат, но те явно им трябва за оцеляване, докато преминават. Патрулите на специалните сили са съвместни с МВР. Млади, надъхани военнослужащи. Военнослужащи, които имат нужда от ново оборудване. Имаме нужда от нова автомобилна техника, стана вече въпрос. Средства лична за индивидуална защита, за лична екипировка, средства за разузнаване, най-вече прибори за нощно виждане. Очаква се с европейски пари да бъдат закупени джипове, които са необходими и заради засиления миграционен натиск. За сега това, което се вижда, че последните месец и половина има засилено движение по границата, но не може да се каже, че е онова явление, което беше преди 2 или 3 години. Но за всеки случай сме взели всички необходими мерки.
До края на годината се търсят още 28 войници, които да попълнят редиците на специалните сили. За новините на Нова, Десислава Георгиева. Скорошна интеграция на страните от Източна Европа и заличаване на, цитирам, огромните разлики с Западна Европа, за това призова президентът Румен Радев на форума Три морета, който се провежда в момента в Румъния. В рамките на инициативата страната ни търси партньорство, както и пари. За три проекта, сред които и строежа на тунел под Петрохан, от Букурещ сега предава Деница Суруджийска. Как да се подобри транспортната, енергийната и дигиталната свързаност между държавите от Източна Европа? Това обсъждат президентите на страни от региона на срещата на върха в Букурещ. Според българския държавен глава, за проектите с наше участие все още липсва финансиране, но за да има бъдеще цялата инициатива, президентът Румен Радев призова тя да излезе от политическото говорене. Тунел под Петрохан, рехабилитация на ЖП линията Русе-Варна и разширяване на капацитета на газохранилището в Чирен. Това са проектите, по които България продължава да търси финансиране вече и в рамките на форума Три морета. Към момента инициативата не разполага с финанси. Те първа ще се търси начин тези проекти да бъдат финансирани. Иначе, пак ви казвам, едно политическо говорене. А основната цел е бързо икономическо и социално развитие на страните от Източна Европа. Без интеграция, без свързаност, ние не можем да се надяваме на заличаване на огромните разлики, които все още съществуват между Източна и Западна Европа. Срещата на върха, в която се включва и председателят на Европейската комисия, продължава и утре тук в Букурещ. Очаква се представители на бизнеса да обсъждат конкретни инициативи между държавите от региона. Деница Суруджийска от Букурещ, благодарим ти. Унгарският премиер е категорично против Европейската гранична агенция Frontex да охранява границите на неговата държава. Пред парламента в Будапеща Виктор Орбан заяви, че е неприемливо Евросъюзът да отнема правото на Унгария да охранява сама границите си. Така той се противопостави на идеята на Ангела Меркел да се подсили граничната агенция Frontex. Преди седмица Европарламентът гласува да започне процедура по налагане на санкции на Унгария за нарушаване върховенството на закона. Една от причините е антиимигрантската политика на правителството. Ние сме по-добри в охраната на границите, отколкото всеки друг в Брюксел или някоя международна организация. Затова няма да се откажем от правото си да охраняваме своите граници. Няма да отстъпим по този въпрос. И това ще е позицията на Унгария, която ще представя на европейската среща тази седмица. Заместник-председателят на Европейската комисия Марош Шефчович влезе в надпреварата за поста председател на Еврокомисията. Настоящият комисар по енергиен съюз е първият кандидат от името на партията на европейските социалисти. За втори път в историята на Европейския съюз новият председател на комисията ще бъде излъчен от партията, събрала най-много гласове на евровота до година. Затова и кандидатурите се обявяват толкова рано, а претендентите ще се борят за подкрепа във всяка от страните членки. Кандидатурата на 52-годишния Марош Шефчович не е изненада. Още през юли той обяви намеренията си. Дългогодишен дипломат, работи в европейски институции от 2004-та, два пъти еврокомисар. Преминаваме през няколко обществени промени, които за много хора са плашещи. Говоря за усещането от неравенство, защото придобивките от глобализацията не се разпределят справедливо и пропаста между бедни и богати се увеличава. За да стигне на финалната права от състезанието, Шефчович ще трябва да се пребори на вътрешнопартийните избори в Лисабон през декември. Ще има три пъти по Европа. Единият е статуквото. Това е НЕП. Другата е лъжливата алтернатива на националистите, които казват, трябва да разрушим Европа. Ние ще изградим алтернатива за промяна в Европа, която е и демократична, но най-вече социална. Според социалистите, ЕНП правят завой към крайно десните популисти, които набират скорост в Европа. Първият кандидат на ЕНП за поста на Жан-Клод Юнкер е лидерът на десните в Европарламента Манфред Вебер, който обяви, че ще строи мостове между всички в Европа. Могат ли да се строят мостове из крайно десните партии? В европейското семейство трябва да се слушаме един друг, да говорим и да търсим компромис. Така винаги е работила Европа. Иначе европейският проект ще се разпадне. Опонентът на Вебер имаше ясно послание към популистите. Но това, което смятам за най-плашещо, са фалшивите обещания. Експлоатират страховете на хората, разочарованията и гнева им. Крадат, извъртат и злоупотребяват патриотизма. Хранят се от разделенията.
Очаква се другите играчи в битката за Еврокомисията да бъдат преговарящия по Брекзит Мишел Барние и бившия финландски премиер Александър Ступ от НП, а от ПЕС френският еврокомисар Пиер Московиси. Предстои да видим дали и жена ще влезе в надпреварата. Далеч от Европа 65 жертви взета тайфунът Манхут. Огромна трагедия се разиграва в Филипините, след като свлачище помете убежище, в което са били скрили миньори и семействата им. Часове наред спасителите се опитват да достигнат до тях, но надежда да бъдат открити живи вече почти няма. В Китай жертвите са 4, а скоростта на вятъра там достигна почти 200 км в час. Повече от 2 милиона и 400 хиляди души са евакуирани, а стотици полети са анулирани. Тревога в Австралия, в ягоди. Там бяха открити игли. Един човек е бил откаран в болница, след като е ял от опасните плодове. Те са били открити в общо 6 щата. Полицията започва разследване. До момента няма заподозрени. Властите нарекоха случилото се зловещо престъпление. Правителството на Куинсланд дори предложи награда от 100 000 австралийски долара за всякаква информация за извършителя. А най-големите търговски вериги в Нова Зеландия пък спряха да продават австралийски ягоди като предпазна мярка. Известният френски актьор Жерар Депардио иска да стане турски гражданин. Затова през октомври щял да се срещне с президента Реджеп Ердоган. Освен френско, актьорът има също и руско гражданство. А пред турски вестник самият Депардио казва, че притежава и алжирско гражданство. Добрата новина у нас е инвестиция за близо 1 милион лева и то в детска градина. Нови модерни стаи за обучение и почивка, както и голям физкултурен салон, посрещнаха в първия учебен ден децата от една от детските градини в Поморие. По проекта е изградено ново триетажно крило за 80 деца. Това е най-големият индивидуален проект, който изпълнява по програмата за хуманитарна помощ в България, финансирана от Американското посолство. Ремонтът е подкрепен финансово и от общината в Поморие. Така е предвидено да бъдат по 20 в група. Досегашните натоварени групи, които бяха с по 34 и 35, да се разтоварят. Това е най-представителният ни проект на стойност почти половин милион долара американски инвестиции. Днес Православната църква почита паметта на светите мъченици Вяра, Надежда и Любов и майка им София, а столицата отбелязва и своя празник. Пред храма Света София се състоя тържествен водосвет и церемония по издигането на знамето на София. Градът отбелязва празника с различни концерти на открито, сред които и на гвардейския духов оркестър, както и вечерен уличен спектакъл със светлини и кукли пред Народния театър Иван Вазов. От 21 часа пред театъра ще има и заря, а днес в общината 13 именити българи станаха почетни граждани на София. Сред наградените са актьорът Владо Пенев, Пламен Карталов, директор на Софийската опера и балет, създателят на цирк Балкански Александър Балкански, певците Васил Найденов, Богдана Карадочева, Мими Николова, както и археологът професор Николай Овчаров. Венеция на калта. Така наричали някога София, как един чех променя облика на столицата, като я превръща в малката Виена, това пък разказва Живко Константинов. Как изглежда градът по това време, научаваме от спомените на Иван Вазов. Цялата половина на София от Конака на изток не съществуваше. Това бяха празни места, бунища, бустани, стари къщурки, обкръжени с локви. Архивите сочат, че София става столица с близо 12 000 жители, две училища, 10 хана, 120 дюкяна и 3306 къщи. Венеция на калта, най-речек. Защото не е имало нито една павирена улица. Една от първите заповеди на губернатора Пьотър Алабин е да възложи изработването на план на София. Два месеца по-късно градски съвет съобщава на чешкия архитект Адолф Колър, че го определя за градски архитектор. Да разруши старите къщи, да прокара новите улици. Описват го като енергичен човек, който храбро се справя с непочтените предприемачи и дори бастунът му често играе по техните гърбове. Сред неговите забележителни обекти е паметникът на Васил Левски. 17 години са го строили.
Негово дело е и забележителната сграда на Военната академия Георги Раковски. Построил е и тогавашното Министерство на войната, както и перлата на столицата ни – военният клуб. Строежът на клуба е започнал през 1895 година на земя, купена за 180 000 златни лева. Сред произведенията на архитектурното изкуство на Колър е и скоро реновираната сграда до Царския дворец. Старият Гранд Хотел България е първият луксозен хотел в София. В него отсядали прочути личности от цял свят. Джеймс Балчер е кореспондента на Таймс. 30 години е живял в хотела. Разширяването на Царския дворец също е дело на талантливия архитект. Сградата е тържествено открита през 1882. Старата централна ЖП гара също дължим на Колър. Била най-модерната и голяма на Балканите. Старата гара съществува до 1974, когато е разрушена. За няколко десетилетия столицата ни се превръща в малката Виена. София расте, но не старее. За новините на Нова, Живко Константинов. Филмът «Вездесъщият» е българското предложение за Оскар за чуждоязичен филм за 2019 година. 11 члена комисия с председател Владимир Андреев определи българското предложение за 91-те награди на Американската филмова академия. Успех на филма! Хайде, пожелавам всички успех на филма. Никол е тук. Какво да я питаме, Никол? Няма да е това, което ми каза слушалката. После ще ти отговоря на всички въпроси. Времето ще бъде, да. Есен идва. Като никога имаме слънчев и спокоен на първи учебен ден. Интересното е, че така ще се запази до края на седмицата. Всъщност до събота, в неделя очакваме промяна, застудяване с превалявания. Тогава настъпва и астрономическата есен. Подобаващо всичко ще си започне. Може да си извадите кожусите вече и така. Неделя далеч, имаме една седмица, на която да се порадваме. 22 градуса са напълно нормални за началото на есента. За мен са нормални, ако на теб ти харесват, ти живееш в Англия, ако обичаш. Да, така, идват почивни дни. Да, малко извън ефир. Добре, лека вечер до утре. Какво още ще се случи? Късните новини в 23.30 с Надежда Узунова. Новините на Нова. Довери се на опита.